Представи си, че най-големият затвор на бъдещето няма да има решетки, няма да има стени, няма да има нужда дори да те заключват. Достатъчно е просто да те наблюдават. Замислил ли си се, че може да загубим свободата си без никой да ни отнема на сила? Свят на абсолютен дигитален ред. Свят, в който градовете вече нямат имена. Те са модули. Няма телефони, но има гривни, които управляват живота ти. И ако не си внимателен, първо изчезват правата ти, а след това изчезваш и ти. И най-страшното не е, че някой ни принуждава, а че постепенно свикваме. Свикваме да внимаваме какво казваме, свикваме да не изразяваме несъгласие, свикваме да бъдем удобни, безопасни и безлични. Докато накрая просто забравим какво е да си свободен. Но една млада жена отказва да се подчини. Тя избира да запази спомените си и това я превръща в най-голямата заплаха за режима. Това не е просто история за дигитален контрол. Това е разказ за паметта. За тихия бунт, който започва не с вик, а с отказа да забравиш.